Здравейте, аз съм Шарл Хекс, Мербан П и днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно състезание, както виждате, казва се Turtle Slide Wall Ride. На картинката имаше доста стънтове едни до други и си нямам никаква идея какво точно ще се получи. Включили сме къстъм вихакерите и поради тази причина взимаме нашият адер, който е тунингован на макс. Добре, сега ще разгледам хората, които са джойнали, Даро Хреди. И да видиме. Добре, не успях да прегледам абсолютно всички, но видях горе-долу срещу кои ще се изправя. Познати хора, с които вече играме от доста време. Така, времето започваме, виждате, право напред трябва да караме. Два чекпоинта са право пред нас. Тук би трябвало някой с зенторно да ни скъса по принцип. Но май никой не е взел зенторно. Ого, ето че някой е взел. Бре, много ми е интересно къде ще бъдат стънтовете, понеже тук къде ще са ги наблъскали. Бре, изпреварват ме. Добре, защо другите изостават толкова, бе? Кой се е блъснал чак толкова? Че изостават. Това, освен някъде са се блъснали, един в друг няма как, понеже е много контакт. Интересно. О, не факт, това е чекпоинт. Къде са го сложили? Почти всички се наблъскахме в него. По-скоро в онова там бордюра или... Охо, ето ги. Виждате какво трябва да направя по-нататъка. Не изглежда никак лесно, а и е на две обиколки. Тъй, че... Ще има доста опит май да го правя. Надявам се аз съответно от първия да го направя, де, но... Така. Ето че големият момент идва да видиме. Не, по-скоро не. Не сега. Аха, не сега, ама друг път. Бяхме прецакани хора. Тотално първите трима бяхме прецакани. Добре, поне не се издривих. Добре, май по-добре го сложа на това като first person или не, не знам. Не, няма смисъл май. Просто то... Тук е малко до късмет. Да си паднете точно на гумите. Добре. Добра новина. Някакво успя да се задържа. Сега трябва да направя един съвсем малък wall ride. Който не трябва да фейлвам. И направих го. Да, малко не го направих как трябваше. Но важното е, че взех проклетия чекпоинт. Сега съм на четвърта позиция, някой е плътно зад мен, още един има даже зад мен. Добре. Та ако не бяхме се прецакали от първия път, можеше да го направя много по-бързо, но кой да разбере, че там е чекпоинта, бе? Майко, това на коса го взех. Така, четвърта позиция, но някой ме преследва. А, не! Как се ударих това? Шеста, добре. Неприятен сблъсък направих с някаква ограда. Оф, и сега с тази... Как ми тръгна, нямам думи. Началото го направих всичко без проблем, след това... Веднъж се блъснах само и започнаха големите сблъсъци, които си ги правя по принцип. Добре. Напредваме вече една позиция по-напред. Виждате... А, не, това някой съм бил. Помислих, че някой е минал по-напред. За малко. За малко тук ще да се ударя. Добре, наближаваме онзи малкия wall ride. Понеже другото не знам точно как да го наръка и така да го кажа за цялото. О, не, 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 да спазя, добре. На косъм пак ще да се ударя. Браво, че се сетих, че предния път тук се ударих злобно. Опа, някой съм уби и това е Warriors of Warriors. И така, ето сега време е за wall ride-а. Предния път се прецаках, но този път няма да го направя. Виждате, чекпоинта сочи наляво, нищо че... Майко, майко. Къде отскочих, как се отплеснах? Трета позиция. Как става тая работа? Моля ти се, моля ти се. Браво, браво! Не, ако обърнах се, все пак съм горе. Да видиме, не, не мога, мога.
пета позиция. Добре, колата ми е раздробена на части. Не трябва да правя много голяма засилка. Само важно е да взема чекпоинта и го направих. Не само, че се изривих. Лоша новина. Сега може би някой ще ни изпревари. Виждате, двама човека изписват, че завършиха на първа позиция. Или нещо подобно. От този порядък бяха. Добре, пета позиция. Трябва да се боря за по-напред. Ето с този човек ще се боря до края. Четвърта сега. Ще бъде оспорвано до края. Финиш е точно пред мен. Добре, той се садър или беше с Зентурно? Той може да набере по-бързо. Но не. Никакви шансове. Боте Плодив завърши точно пред мен на трета позиция. Имах доста големи шансове. Просто колата ми се обърна малко по-бавно. И съответно завърших на четвърта позиция. Да, доволен съм от себе си, понеже може Рафел не е много по-злобно, но това не може да го кажа, че е фейл някакъв. Все пак толкова хора и при това, че първият път видяхте какво се получи. Добре, сега ти предлагам, ако искаш и ти да изиграеш едно. Добре. И да, всички, ето тези хора ще бъдат DNF. Цели 5 човека ще бъдат DNF. Аз завършвам на четвърта позиция, страхотно за 4.41. А тези отзад стотни ли са, какви са? Да, това са по-скоро хилядни. Защо изобщо ги добавят? Не, по-скоро стотни, бе. Аз пак хиляди. Така, този на втора позиция е загубил 90 хиляди. Каква загуба, само сърцето ми се сви като видях тази сума. Добре, дай рефреш, понеже всичките тук сме ги играли. Да, защо така светва в червено понякога? Какво значи това? Не знам. Дай сега Гера ще включи някое състезание. Или се включи реплей. Вау, каква картинка само. Това глава, каква е тази голяма... Ще включа контакта, човек. Да, човек, но от какво е това? Това доказателство за извънземно. Каква е тази глава? Видя ли? Да. То направо е колкото сградата. Трябва да се убили някое, чакай бе. Добре. Колко 10 човека сме ми? Добре. 10-10. Да видим сега какви коли ще имаме. Изобщо дали ще имаме право на избор, освен една кола, да видиме. То си има отгоре дълго описание, което обаче не мога да го чета сега. И очаквах да видя някакъв джип или нещо подобно, но виждаме някакъв султан, който... Добре, тази кола не съм я виждал никога. А защо да опиша Карин? Карин Султан. Или това е... Добре, много бързо бе, кола дароха толкова бързо, леди. То само ти. Виж човекът и как изглежда смешно. Даже отпреда няма нещо като емблема на колата. Смятай. Тази може би е от Haze Update кола. Или просто я добавили, не знам, но не съм я срещал до сега. 100% не от Haze. Ама не сме я срещали преди това. Да ти назад ли мислиш да караш? То ти избутаха гадно от началото и... Добре, става тук като дерби направо. Мазало, всеки се блъска. Добре, някакво... Стигна до четвъртата позиция. Само сега няма дезе да се задържиш. Няма си идея как се кара тази кола, понеже не съм я карал. По пътищата може случайно да съм се качил в такава. Трета позиция, добре. О, не. Тук има може спомени от тази писта, понеже веднъж с мотори и... Много гадно. С коли сме играли, мисля. Може би, но много давна с коли не си спомням. Но си спомням с мотор, миналата или по-миналата седмица щях да завърша някъде напред. Или ти беше, не знам. Защото даже не мога да сети кой игра тогава. Е, излезе от извън пистата. Върши се бързо. Май трябваше назад. Добре, на четвърта позиция си. Този нещо се забави пред нас, но го настигаме. Ти на колко го настрои? Не знам. Така че гледай да настигаш, понеже ако е на една, ще си завършиш на пета позиция. Този ни превари... Е така изведнъж, аз изобщо не го виждах и на картата.
Добре, сега едва ли ще успееш да му вземеш от буста, понеже той взима на човека пред него от буста и по този начин няма как ти да стигнеш до тях, понеже те взимно набират по-бързо с този буст. Така, тук сега обратен завой, който аз го мразя. Отвратителен завой е това за мен. Дори тези коли, като гледам, са доста добри за такива условия. За черен път имам предвид. Така, този е плътно за теб, мисля, че ти взима от буст, ако има изобщо буст, понеже мисля, че този буст се появява при определена скорост. Не съм много сигурен. Или при каране зад човека, който е пред него, нещо подобно. Ти 100% трябва да караш зад някой. Да, де, но не знам дали при определена скорост или при продължително каране зад него. Като гледам, не взимаме буст, така че може би е при определена скорост. Не, отново се завърташ, гадно. Дори той обаче някъде... Къде отиде? Никой не разбра какво се случи, може би... О, не. Завършиха вече, човек финише точно пред теб, само не и на пета. И пред него точно завършваме на четвърта позиция. Добре, добре, и ти двамата... завърши и на четвърта и аз. Чакай да видя коя дата е. Четвърти месец сме, датата не е важна. Добре, завършихме и двамата на четвърти месец... На четвърто място. Добре, в момента спектейтваме последния, който... Би трябвало да не бъде DNF, финишът е наблизо, но като гледам как се завъртя и той тръгна назад, напред и май ще завърши DNF. DNF ще бъде. Да, двама човека ще бъдат DNF за жалост. И двамата изобщо не знаят какво е спирачка. Да, пълна газ. Не, то отскача много колата човека. И то да, трябва да преценява все пак. Във въздуха няма как да натиснеш спирачката, така че трябва да караш малко по-бавно. Или да я натиснеш преди определения завой там, ако е изнанагорно. Което аз обикновено не го правя, но с тези състезания, с този опит, който натрупах, вече се правям горе-долу добре с това. Това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можеш да го харесате, оставите по един коментар и да се абонирате за нашия канал. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще се видим в следващия клип. Чао!